Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. България продължава да е в плен на огненото бедствие. В ямболското село Воден изгорелите къщи са 35, а в Пловдивското отец Паисиево борбата с пожара продължава. Нямам тук нищо. Всичко бурканите изгоряха, всичко нови бемили, всичко. В кои области ситуацията е най-критична към този час? Отговорът на живо след секунди. ППДБ ще върнат мандата веднага, щом го получат от президента Румен Радев. Стана ясно, че няма подкрепа за нашия подход, който е първо антикорупционните закони, след това разговори за правителство. Първа реч на определение за кандидат за вице-президент на Доналд Тръмп Джей Ди Ванс. А на фона на преварата за овалния кабинет, президентът на Съединените щати Джо Байден е с COVID-19 и отмени предизборните си изяви. Добър ден! Започват обедните новини по света и у нас с мен Владимир Илиева. България продължава борбата с пожарите. За последното денонощие екипите са реагирали на 184 огнища. Най-тежка е ситуацията в област Ямбол и село Воден, където изгоряха 35 къщи. В Пловдивското село отец Паисиево хеликоптери и днес се включват в гасенето на огъня по въздух. Пожари има и в Кюстендил, Хасково, Стара Загора и Пазарджик. Виждате ги на картата. Продължава борбата с огъня в Калояновското село отец Паисиево. На терен отново са пожарникари, военни и доброволци. В Ямболското село Воден пожарът е локализиран. Пострадали хора няма, но щетите са големи. На местата на двете огнища са нашите репортери Нели Ангелова и Десислава Петкова. Първо към отец Паисиево и каква е ситуацията към момента там, ще ни каже Нели Ангелова. Здравей, Нели! Здравейте! Ситуацията остава динамична. Посоката на вятъра и днес ще бъде ключова за развръзката на събитията. Всеки момент очакваме тук да пристигнат служебният премиер Димитър Главчев и служебният министър Калин Стоянов, който е председател на оперативния щаб за борба с пожарите. По всяка вероятност с тях ще пътува и социалният министър Ивайло Иванов. Както казах, ситуацията остава динамична и е смело да кажем, че сме близо до локализиране на пожара. Малко след 10 започна гасене и по въздух. Фронтовете се следят с дрон. Така че имаше забрана към медиите и по-точно молба дронове да не се използват, за да не се затруднява работата на екипите. На този етап няма непосредствена опасност за населени места. Властите увериха, че е направена организация при евентуална опасност за населени места. Всеки един жител да бъде уведомен за създала се ситуация. Днес в гасенето отново се включват много служби, много хора. Над 200 души са на терен, знаете, военни, огнеборци и горски служители. Но нека видим повече в репортажа. Както казах, всеки момент очакваме Димитър Главчев на място. Огнеборци, военни и доброволци четвърти ден се опитват да заградят огъня от всички страни край село отец Паисиево. Вятърът обаче сериозно затруднява работата на терен. Влизахме в гората, гасяхме, както смислиме, че вече сме изгасили. Излизаме, отиваме по-нагоре да гасим и следващия момент това, което вече уж бяхме изгасили, се разпали. Който има възможност, нека да дойде с дълги дрехи, с удобни обувки, тъй като е труден терена, има много храсти. Ситуацията е наистина много, много сериозна и трябва да се включат възможно най-много хора, се овладеят нещата максимално бързо. Днес основната задача е да не се допусне огъня да прихвърли направените просеки. Тази нощ имахме само един проблем в 4 часа, когато се запали на ново тук едната просека, която сме направили. Днеска екипите ще тръгнат от Сърнегор, ще ги наредим от тази част да държат доброволците, а от тази страна ще бъде вече армията по това цялото. Ще изпълняваме задачи на 3 фронта, разделени на 3 групи по 30 човека. Ще гасим пожара в труднодостъпни местности с топалки и гръбни пръскачки. Координацията между всички звена и кметовете на съседните на отец Паисиево населени места е непрестанна. Има указания. Общинските кметове са свели информация до селските кметове
за такова ранно оповестяване. По такъв начин процедирахме в село Михилци, съвместно с полицията и наши служители, и от страна на кметството бяха обходени абсолютно всички къщи, които трябваше да бъдат предупредени. Не мога да кажа, аз съм вече на възраст. Много не ги разбирам, че е предупредителни. Вашата система е съседите. Нашата система вика и това е. На разположение на екипите в района са и двата хеликоптера, които чешките военни сили изпратиха вчера. Десетки изгорели къщи и домашни животни, щети за милиони левове, по чудо без жертви. Това е равносметката след огнената стихия в ямбулското село Воден. И днес нашият екип Десислава Петкова и Иван Янев са на терен. Каква е ситуацията и потушени ли са всички огнища в района? Добър ден! Добър ден! Ситуацията във Воден е такава, каквато я виждате зад мен. Хората са много притеснени. Пожарът тук е локализиран. Все още се гасят огнища. 25 екипа има на терен. Пристигна и помощ от Турция с противопожарни екипи, които също се включват в гасенето на този пожар, който за сега казват, че няма пряка опасност да засегне хората тук във Воден. А те обикалят и гледат изгорелите си къщи и не знаят какво да правят от тук нататък. В очите им има само сълзи, защото някои хора са останали без никакво имущество, само с дрехите на гърба си. Областният управител на Ямбол заяви, че няма да има човек, който да бъде оставен без дом. Междувременно тук започна и описването на щетите. Екип на община Болярово заснима и описва щетите. Ние сме тук от сутринта, но в никакъв случай не мога да кажа, че обстановката сред хората е спокойна. Те са силно притеснени от това, което се случи. Отправят и упреци към институциите, че не са били уведомени на време и че не са реагирали, за да може къщите им да не изгорят. Но каква беше ситуацията тук днес, ви предлагам да видим сега. Това да намерам истига! Сменницките ръчички! Само двамата сме като ковали. Тази сутрин Минка и Янко Яневи се сблъскаха с горчивата реалност след огнената стихия в село Воден. Домът им, зимнината и част от домашните им животни са станали на пепел. Нямам тук нищичко. Всичко бурканите изгоряха, всичко нови бемили, всичко... Веста, че къщата и гори, Минка научила, докато е на работа в старческия дом в селото. Тръгнала в паника, защото в нея била 10-годишната и внучка. Дойде до тук, той нищо не се гледа. Моята внучка вътре се заторила. Я не бабо, бягай надолу, бягай, бяга лапето надолу. Само един мотор на моя син спасих. Другото всичко гори, всичко... Семейството не успява да вземе нищо от дома си. Остава само с дрехите на гърба си. Имаше някой лев за хляб и парите остана вътре, личната карта. Диабетик съм и хапчета не можа да си взема. 35 са унищожените от огъня къщи. 15 са били обитаеми. Цяло чудо е, че няма пострадали хора. Към настоящия момент ситуацията е спокойна. Няма предпоставка да бъдем неспокойни. Прекъсваме репортажа, защото говори служебният премиер Димитър Главчев. Да учуем. Няма да е пресилено да кажа героизъм всички пожарникари, военнослужащи, доброволци, които са на терен и полагат всички усилия да бъде ограничен пожара в най-кратко време. Днес ми опрекнаха, че всъщност държавата не си свършила работата и дори поискаха вашата оставка. Тя моята оставка не е проблем. Точно поради това, което ви казах, все пак цинично ми звучи на фона на усилията, на които полагат всички, които са на терен и виждате колко, аз бих казал, бързо се справят сега. За всеки, който е засегнат от това бедствие, му се струва, че нещата се случват бавно, но по-бързо от това няма. Това са хората, с които разполагаме и те действат веднага. Така че аз в политически, точно сега, такива нападки няма да влеза. Призовавам политиците, ако искат да излезат от помещенията с климатиците и да дойдат на место да видят за какво става въпрос. Защо обаче се стигна до такава ситуация във Воден? Защото и хората от самото село питат.
35 къщи са изгорели. Е, той на други места има изгорели къщи. Най-важното обаче все пак е, че няма човешки жертви. Адекватно ли, навреме ли действаха службите във Воден? Аз смятам, че насякъде действат адекватно. И затова ви казах, хората, които са засегнати, винаги им се струва, че много бавно се случват нещата. Но аз не мисля, че може по-бързо от това да стане, от което, на което всички сме свидетели. А при толкова много огнища на пожари, да е само единия сега, който сме тук, нарочно избрахме и това место да сме тук, при толкова много, те сигурно още ще, за съжаление, да не съм лош пророк, сигурно още ще има, кое продължава да е такова времето, но всички, които са ангажирани с потушаване на пожарите, може да им свалиме шапка, според мене. А колкото до оставките, аз нямам проблем с оставките, доказвал съм го през годините. Ще бъде ли осигурена помощ за хората от цяло Воден? Да, за всички ще бъде осигурена помощ. Тук точно за това тук е и социалният министър, за да може след като се погаси пожара, да може да вече да се премине към отпускане на социални помощи, които са предвидени по закон. Чухте служебния премиер Димитър Главчев. Съвсем накратко обобщаваме. Призова всички политици да дойдат по местата и да видят какво става на терен. Смята, че това е възможната бързина за реакция. Подчерта отново, че няма жертви и всички ще се осигури необходимата помощ. Сега се връщаме отново към репортажа за село Воден. Да го видим. Да намерам истига. Сменичките, ръчички. Само двамата. Сми като ковали. Тази сутрин Минка и Янко Яневи се сблъскаха с горчивата реалност след огнената стихия в село Воден. Домът им, зимнината и част от домашните им животни са станали на пепел. Нямам тук нищичко. Всичко бурканите изгоряха, всичко нови бемили, всичко. Веста, че къщата и гори, Минка научила докато е на работа в старческия дом в селото. Тръгнала в паника, защото в нея била 10-годишната и внучка. Дойде до тук, той нищо не се гледа. Моята внучка вътре се заторила. Я не бабо, бягай надолу, бягай, бяга лапето надолу. Само един мотор на моя си спасих. Другото всичко гори, всичко. Семейството не успява да вземе нищо от дома си. Остава само с дрехите на гърба си. Имаше някой лев за хляб и парите остана вътре, личната карта. Диабетик съм и хапчета не мога да си взема. 35 са унищожените от огъня къщи. 15 са били обитаеми. Цяло чудо е, че няма пострадали хора. Към настоящия момент ситуацията е спокойна. Няма предпоставка да бъдем неспокойни. Пожарът е овладян и локализиран. От разказите на местните става ясно, че ситуацията е била подценена, а евакуацията е могла да започне по-рано. Оня ден почна пожара. Обаче нашите не вземаха никакви мерки. Той вятъра много силен и тук имаме гробища и тук. Гробища. Да? Мина през тях и те викат, той ще спре тук, шосето има застранжа едно шосе. Трябва, ако имаше техника, една пожарна да имаше или пък един трактор, те чакали някой да нареди. Няма обхват на мобилните оператори и няма как чрез системата за ранно оповестяване да бъде оповестен на пожара, но въпреки това служители на МВР, както и на пожарна безопасност, оповестиха, че е на лице ситуация за евакуация с сирените на автомобилите си. Аз отидох да се изкачих на най-високата къща, нали, на нивото там да погледна. То съвсем близо до селото, гробищата, а пък никакви мерки не се вземат. Бато там вори, никой не каже, трябва някой да дойде да ни каже, излизайте, защото ще изгорите. Никой не ни каза, просто видях пламъците. Дежурни екипи на полицията, пожарната и жандармерията остават на място. Част от хората, които пожарната е евакуирала в пожара край Воден, са отказали да напуснат домовете си и са били принудително изведени. Това посочи вътрешният министър Калин Стоянов на брифинг в Министерството на вътрешните работи. Допълни, че най-важното е, че при огненото бедствие няма човешки жертви.
В отговор на съмненията дали реакцията по евакуацията на бедстващите в село Воден е била навременна, министър Стоянов увери, че хората са били изведени от домовете си успешно и са в безопасност. Съветникът на вътрешния министър Николай Николов допълни, че при възникването на бедствието системата BG Alert не се е задействала, а причината – липсата на ток и мобилно покритие. Предстоят анализи, за да се установи как системата да бъде по-ефективна. На терен имаше близо 25 екипа на пожарната, хеликоптер на армията, доброволци, служители от горските стопанства. Хората бяха евакуирани от нас. Имаше голяма част от жителите на населеното място, които отказваха да напуснат своите домове и по тази причина бяха принудително изведени от там. При пожара има засегнати 35 къщи, като 20 от тях са необитаеми. В гасенето са участвали огнеборци от Турция с 6 пожарни автомобила, тежкотоварен булдозер и 2 грейдера. В борбата с пожарите са се включили и над 40 служители на жандармерията. Паралелно с действията в село Воден беше изключително важно да обезопасим съседните села Шарково, Крайново и най-вече село Горска поляна, тъй като там се намира газопреносна станция Странджа. Днес в община Болярово ще започне и описването на щетите. В момента гори в районите на Пловдив и Ямбол. За днешния ден планираме в гасенето на пожарите да бъдат включени и двата хеликоптера, които дойдоха по механизма за взаимодействие от страна на чехите. На база анализа ще прецениме допълнително да се включи още един хеликоптер от Министерството на отбраната, който да с който да успеем да установим какви са щетите и къде има необходимост и потребност да бъде включен в пожарогасителните дейности. На 245 сигнала за пожари са реагирали пожарните служби в страната през изминалото денонощие. Огнеборците са успели да потушат 184 огнени бедствия. ППДБ и Възраждане поискаха оставката на вътрешния министър заради несправяне с пожарите. Костадин Костадинов призова и Главчев да подаде оставка. Делян Пеевски с остри критики към президента, че не свиква съветът за национална сигурност. БСП и Има такъв народ се възмутиха, че няма нужната техника за справяне с огъня. Тази сутрин съм под влияние и под въздействие на репортажите от село Воден и по-скоро мисля за тези хора в момента. Бих искала да се свържа на първо време с министъра на труда и социалната политика, да помоля да получа информация какво се случва, особено с социалните услуги. МВР има ресурса, категорично според нас се касае за лошо управление от страна на ръководството на МВР. Трябва, ние тая оставка я искаме, не от сега. Това просто е поредния аргумент да поискаме тази оставка. Правителството трябва да поеме отговорност. Главчев и Калин Стоянов трябва да подадат оставката моментално, веднага днес. Очевидно е, че ние нямаме възможност в момента като държава да се справим с горски пожари. Практиката е да се изкарват живи вериги от хора, които да могат да локализират фронта и да го спират, защото едно място да стане непокрито и пожара се разгаря отново. Чудовищно е положението, изгоряли къщи, хора бедстват. Държавата трябва да си е на мястото. Да, аз мятам, че вчера правителството си беше на мястото. Премиера, вътрешния министър, военния министър, хората работиха, но нямат нищо с което да работят. Днес ние ще внесем в бюджетна комисия предложение от името на парламентарната група за отпускане на допълнителни средства за закупуване на техника, на консумативи, на компенсация на пострадалите. Такива ситуации трябва да има държава и тя да си проличи със своята тежка ръка и бързи действия. Е в такава ситуация ние трябва да имаме хеликоптери. Не да плащаме изтребители, които ги гледаме на чертеж. ППДБ ще върнат неизпълнен втория проучвателен мандат. Това обявиха от ръководството на коалицията. Какво следва, ще разберем от Вера Александрова, която е на пряката ни линия в Народното събрание. Вера, здравей! Продължаваме промяната Демократична България ще върнат втория мандат, защото от вчерашните разговори с ГЕРБ, СДС, Възраждане, БСП и Има такъв народ разбрали, че не могат да разчитат на подкрепа. Стана ясно, че няма подкрепа за нашия подход, който е първо антикорупционните закони, след това разговори за правителство. Това ни поставя в ситуация да не можем да реализираме втория мандат, поради което сме готови в момента, в който президента ни покани, ние да отидем и да го върнем неизпълнен. Погледите вече са насочени към третия и последен мандат за излъчване на правителство в 50-тия парламент. Мисля, че отиват нещата на изясняване, че трябва да отидем към
избори. А по-много ще покажете на избирателите на поредните избори? Какво ще се промени? Те го видяха, че само ГЕРБ искат да има някакво управление. Смисъл не някакво управление, а управление, което да поеме политическа отговорност. Нека да се връчи третия мандат, нека да видим кой ще бъде носителя, нека да видим какво ще бъде предложението, тогава ще отговорим на този въпрос. Ако президентът избере нас, което няма да стане, защото всички ние знаем защо няма да стане, защото президентът е натовски генерал, който ще даде на някоя натовска партия, няма да даде на Възраждане, няма как да се случи. Чисто математически вече не е възможно. Математиката излезе теоретично, и то само теоретично, преди една седмица. От 3 дни насам математиката не е 125, а 119. Очакваме действията на втората парламентарна група и на държавния глава. Те са на ход. Нетипична ситуация сме. Надявам се след връчването на втория проучвателен мандат да започнат наистина сериозни разговори с политическите партии за съставянето на кабинет. Третия мандат надпартиен, консенсусен, пробългарски, експертен. Нека да видим в кого ще отиде и ще положим всички усилия. От страна на БСП очаквайте диалогичност и опит да се намерят правилните решения. Ако дойде в нас третия мандат, вчерашната ни среща приключи по един нормален и цивилизован начин и колегите от Демократична България изразиха готовност да продължим разговорите по темите, ако третия мандат стигне до нас. След като ППДБ върнат втория мандат, най-късно до седмица държавният глава трябва да връчи третия мандат. Конституцията му дава право на лична преценка, коя да е парламентарната група, която ще има последна възможност за излъчване на правителство. Президентът Румен Радев е във Великобритания за четвъртата среща на върха на Европейската политическа общност. Форум, който събира лидерите на 47 държави от Европа. Домакин е новият британски премиер Кир Стармър, а за Обединеното кралство срещата е шанс да бъдат съживени връзките с Европа. Каква е програмата на срещата и на президента Радев? От Лондон сега включваме кореспондента на БНТ Васил Христов. Здравей! Добър ден! Тук в дворецът Бледъм, където през 1874 година е роден сър Уинстън Чърчил, се провежда срещата на Европейската политическа общност. Междуправителственият форум за политически и стратегически дискусии за бъдещето на Европа е създаден през 2022 година след руското нахлуване в Украина. България е представена на форума от президента Румен Радев, който освен в пленарните заседания, в които ще участва, има планирано участие в тематична кръгла маса, посветена на енергетиката и сигурността, на която заедно с 12 други държавни лидери ще дискутират енергийната сигурност в Европа. Вече се състоя и първата планирана двустранна среща на президента тук с президента на Косово, госпожа Вьоса Османи. Програмата на еднодневния форум е доста натоварена. Тя започна с официално посрещане на участниците тук на червения килим от новоизбраният премиер на Обединеното кралство сър Кир Стармър, който събира за четвърти път в този формат лидерите на Европа, за да обсъдят продължаващата подкрепа за Украина. Преди минути тук мина и президента Зеленски, както и общите предизвикателства на европейския континент, като енергетика, сигурността, демокрацията и миграцията. Денят ще завърши с среща на лидерите с британският крал Чарлз III. Христов от Лондон, благодарим ти. А в Страсбург Европейският парламент гласува кандидатурата на Урсула фон дер Лайен за втори мандат като председател на Европейската комисия. За да бъде избрана, германката от Европейската народна партия трябва да бъде подкрепена от мнозинството от евродепутатите, което означава 361 гласа от 720 членния парламент. Вотът ще бъде таен. Преди малко фон дер Лайен представи през евродепутатите приоритетите за следващите 5 години. Десислава Апостолова следи работата на Европейския парламент Страсбург. Деси, какво каза фон дер Лайен на евродепутатите и ще успее ли да ги убеди и да я подкрепят? Добър ден от Страсбург. Фон дер Лайен наистина се опита да засегне важните за всички политически семейства въпроси. Тя започна с това, че ще работи за по-силна европейска икономика, че ще продължи подкрепата за Украина толкова дълго, колкото е необходимо и ще работи за сигурността в Европа. Фон дер Лайен неведнъж е казвала, че иска да назначи и еврокомисар, който да се грижи за тези въпроси. Освен това, засегна и въпросите, свързани с социалните права,
обяви, че ще работи за справяне с бедността, а също така и с жилищната криза в Европа. А един немаловажен въпрос също и за крайно десните партии, справянето с миграцията, също беше акцент в речта й. Някои от политическите партии обявиха, че ще подкрепят, но така или иначе вотът е явен, е таен и предстои да видим това, дали наистина това ще стане. Чуйте какво каза тя пред евродепутатите. Изборът се свежда до това дали събитията по света ще определят кои сме ние или ние ще се обединим и ще изградим нашето бъдеще за себе си. И този избор е наш. Европа не може да контролира диктаторите и демагозите по света, но може да избере да пази собствената си демокрация. Европа не може да влияе на изборите по света, но може да избере да инвестира в сигурността и защитата на този континент. Европа не може да спре промяната, но може да избере да бъде част от нея и да инвестира в нова ера на благоденствие и подобряване на качеството на живота ни. Двете нови политически групи в Европарламента, Патриоти за Европа и Европа на суверенните нации, обявиха, че няма да подкрепят фон дер Лайен. Но, както казах, вотът е таен и се очакват изненади. В следващите няколко часа ще разберем дали тя ще бъде преизбрана. Ако това не стане, държавите членки ще трябва да представят друг кандидат на Европарламента в едномесечен срок. Десия Апостолова от Страсбург, благодарим ти. Емисията ни приключи. Още новини на сайта ни bntnews.bg. Сега следва прогноза за времето с Христина Балинска. Спокоен ден! Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.